Тя се умори вече. Леко кръкай, леко. Хайде! Хайде! Дърпай, дърпай, дърпай. Оп! Спри се, Ваня, ела тука. Спри другия край. Оп! Не! Леко какай! Какай! Дай! Ако не начувал! Начувал? Да! Начувал! Начувал? Много тежък чувал. Оп! Оп! Спикат къпа. Браво, ма тя вече като тя морската. Леко, леко, леко. И двете са уморихте. Не. Как не? Стига, стига, стига вече. Моля, стига, много се уморихте и двете.